В един спокоен вторник Николай Колев чете прогнозата за времето по Евроком. Утре от 6 до 10 градуса, в Западна до 14-16 градуса в Източна България. В петък и събота вероятността за валежи е малка. Много важно! Щом денят е вторник, това утре би трябвало да е сряда. Според Николай Колев обаче след утре идват направо. Петък и събота. Ай, чуга, бе! Не само ние забелязваме подобни дреболи. Зорка зрителка издебнала водещия и сега ще му свие сърмите. Ало, добър ден. Слушам ви. Господин Колев, вие казахте утре, че е четвъртък. Извинявайте, да. Оф, ще ме разплачеш. По принцип след грешка има и прошка. Особено ако човек се извини. Но явно Николай Колев сериозно е сгазил лука. Ужас. Извинявайте, да. Извинявайте, но вие вече забелязвам, че няколко пъти грешите. Защо не си останете в къщи да се гледате внуците? На 67 години сте. То, ако ще пращаме Ники Колев да си гледа внуците на 67, какво да кажем за плеяната от професори, която се вихри в телевизионния ефир? Здравейте, набори! Защо не си останете в къщи да се гледате внуците? На 67 години сте. Еми хубаво, какво от това? Какво значение има? Не, спирайте, нека да я попитам и аз нещо тази жена. Тя съм бъркала. Вие няколко пъти бъркате. Еми, но освен няколко дребни грешки, Николай Колев има един по-сериозен грех. И като вземете да викате там, като че ли е планета Фолк. Ай, стига с те певци, не знам какво. Ай, стига с те певци, не знам какво. Те достатъчно си вадат пари. Хората не ги интересува много. Не, сигурно. Абе, хората може и да не ги интересува, ама дори професор Вучков кани певци, че дори обича да попява и да потанцува с тях. Детелини, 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 аз ви търсих по безкрайната земя. Детелини, детелини, браво! Тя, Николай Колев може да не танцува и пее, ама затова пък използва уникални двигателни методи за комуникация с зрителите си. Ало, да, говорете, господине. Вашият телефон нещо изключи. Ако ме чувате случайно, махнете ми с ръка. Чуваме ви. Здрасти! Чувате ли ме? Чувам ви, да. Спокойно. Ако не се чуваме, то със сигурност се виждаме. Поне докато не ни пратят да си гледаме внуците. То не се останете в къщи да си гледате внуците. Зуек, да? Аз вас отдавна ви наблюдавам и виждам, че грешите. Така? Да ви питам, що не се оставяте вкъщи и гледате внуците ви специално? Защото няма внуци. Ми гледай кокошки тогава. Ти достатъчно ми кояркаш по цял ден. Ако не чуваш добре, махни ми с ръка. А? Махни ми с ръка, ако не чуваш добре.